tra vede potrebite na YouTube, a sam Tetrone, men i nes Instagram sam uspjetelna igra. Творческо оцеляване и си направих къщата точно по-яко. Си направих къщата точно там, където ме спомнава в началото. Искам да ви покажа нещо много близко. Само да се остане къде диамантите. То не че има значение, ама... Приключение! Ето, турче нападна от високо място. И сега се буждам точно. Ако се питате, това е тая машина. За... Машина, когато стане нощ, тя да осветква и така. Отивам да тренирам. Добре. Извинете за това, но... Гледа, че един паяк му нападна. Олеле, майчице, гаме, моде. Но, не, без значение, ма просто... Когда не винам ее. Сегодня снизим броня. Это сам поднял.